Здравейте, приятели! Извинявам се, че се чувам зле, ама поне се чувам. Днес ще игра в Forza, даже ще говоря, ще карам това Audi R8 5.2 V10, ако не се лъжа, и така, ще се върнем към Forza-та. Може да ми видите и другите видеа на Forza в канала, няма лошо, нали? Много благодаря за тия абонати, които сме направили, не го очаквах. И се надявам, нали, да не са само познати. И да, така. Сега карам с волан Trustmaster T80 Ferrari. И е идеално, сега е по-готино от всякога да карам Forza, въпреки че ми е малко по-трудно, ма ще свикна. Нали, с времето идва и напредък. Тук добре го взех. Много дърпа това Audi обаче. Принципно съм фен на BMW, ма това Audi мен много ме радва лично. Много добре изглежда. И принципно е пистарка. Те. Моя грешка тук, моя грешка. Както виждате, карам без Traction и Stability Control, което го прави по-трайхард, ама това е смисъл. Особено и сега като е зима в играта. Сега ще му пробваме топ спида. Колко ще вдигне? Те бе, маздат. Аре, газ в дупка тук. $270 на 6. 80. Дали ще вдигнем 320 с тази кола? Вие бас. Брутален топ спид. Каквото я си говориме, за 2013 особено, 327 игра, което бас. Сравнително тъпичко е място в тази игра, дето се вдига висока скорост, мисъл хайуей или не знам как се вика, ама да. Ето тук пак. Сега ще набереме. Пак набираме. Брутален контрол има тази кола. Епа. Добре, то не го очаквах там да завие. Затова, хора, никога не карайте така. За да няма пострадали. Много добре го е направил Бричка в неговото видео за... краш теста с 210. Ще хубаво. Тия неща се спазват. Има идиоти като мен. Бате. Какво става? Брутално е Audi.
тук е моя грешката. Не го прецених за воя с каква скорост да влезна. С такава трябваше да влезна. Е, тук дали ще вземем левия на дрифт? Не точно. Направих 360. Вау. Найс. Тук някакви NPC-та, не знам защо, но сега не ми дава нещо да съм онлайн понякога. Ако това видео събере повече от 20 гледания, или 10, айде 10, понеже тия видеа принципно не ми се гледаха много. Нали, другия въпрос е, че ги снимах на 360 пена. Ще качвам още такива. Даже ще говоря, евентуално. Ако искате. Не знам дали искате. Затова пишете. Ще дропнем горе с 230. Паси. Скоро може да видите в канала, освен видеа на Forza, мислям и да снимам на Minecraft. Или евентуално на GTA, ако веднъж направя казино кейс от първия път. Ще го снимам, аз ги снимам, ама речко. Те са си еба майката. Не ми да. Тук малко ми върза. Пак с дрифт. Опа. ТТРС. Нямаме покрай него. Изстроили ми си или има едни същи NPC коли, един Dodge, един Ford и едно Audi TT. Един Dodge. Там работа. Добре, че това клатро тук да го контролирам, защото ако беше назад, примерно. Назад. By the way, карам на механична скорост на кутия с пера. Преди карах на автоматичен в предишните видеа на Forza канала. Аре да се дърпаме с това Фордж. Мисля, че е малко под нашия клас кола. Мисля, Audi-то е много по-бързо. Сега такъв си намерих. Сега, нали, не може да сравняваме Ford Fiesta, май е това. 2017 с Audi R8. Много добре го взех. Пета. Идеално. И тук с дрифт. Идеално. И мисля това да е за днешния епизод, приятели. Благодаря, че гледахте, който е гледал.
Ако се получи това видео, ще качвам още и до следващия път.